Помня първото видео, което снимах за YouTube, за YouTube канала ми, беше толкова горещо, беше, мисля, че юни месец, беше нещо сорта на 35 градуса навън, беше абсолютно тъжега, помня, че се потях и помня как след като заснех видеото, ти ме видя и ми каза, какво трябва ли те правиш? И аз не ли се опитам да ти обясня, ама то знаеш ли какво в YouTube са, ще направя еди какво си видео и ще говоря за този и за онзи и ще бъде, нали, и аз ти представям идеята и те виждам, е така погледът ти е някакво, абсолютно не съм впечатлена. Имаше много хора, които не разбират това, което аз се опитвах да правя тогава. Това е така, защото първо самата дума влогър, съжалявам, обаче тогава не съществуваше. Толкова популярна, както е сега. Преди 10 още години имаше 5 човека, които правеха видеа и беше много така особено прието. Не, много хора не разбираха какво правим всъщност. Точно така е, защото част от нещата в тези всичките влогове, както и в момента, разбира се, го правиме, те разказваха част от живота си, докато при някои от хората това, нали, все пак, как може ти да кажеш какво си ял, примерно, днес или какво ти се е случило с нощи, да го кажеш това на цял свят, нали, някак си недопустимо. Но когато ти започна, наистина бяха много малко хора го разбираха това нещо. Какво правите, какво казвате и с какво послание се отправяте към съответно към всичките, които четат. Ти имаше доста така негативни лайкове, защото сега модерното е да се каже... Модерно е да се каже някой нали, пръща ти вдига или лайк да ти направи, докато тогава негативни коментари искам да кажа, защото ти се опитваше да кажеш какъв си, да споделиш какво се случва с тебе явно тогава, това беше преди колко десетина години, това нещо съвсем не се говореше и коментираше в България. Това беше тема табу едва ли не. Това да ставаше въпрос все едно за някакви извънземни хора. И това нещо страшно много те огорчаваше и много беше натъжен. Помня, че на ден четях по стотици писма, заплахи за живота ми и на всеки исках да отговоря и да се опитам по някакъв начин да му променя мнението. И с много хора, когато завържа разговор и се опитвам да, нали, да водя някакъв разговор с тях, който, нали, който успяваше да подаде и да може да говори с мен, бях изненадан от начина, по който реагирам, че не го приемах като обида, а по-скоро се опитвах да им обясня, че всеки човек на тази земя е човек. Всеки заслужава уважение и пространство. И ако на някой не му харесва, просто може да не го гледа. Да. Но доста дълго време ми беше трудно. Трудно ми беше да изградя някаква такава по-дебела кожа с негативните коментари и с заплахите за живот, например. Защото когато си дете на 20-21 и започваш да четеш заплахи за живота си, не даже, всеки има... Даже нямаше и толкова. Да, примерно когато започна с влоговете, да, бих казала, преди десетина години, малко... Все пак човек не така достатъчно улегнал, преборил се... Бях дете. И мисля, че никой не трябва да преживява това да го заплашват по такъв начин и да го омаловажават, че едва ли не заслужава нищо и не заслужава да живее. Разбира се, това въобще спор няма. Пък по отношение на начина, по който, нали, ти го сподели с мене, за което аз съм изключително благодарна, защото намери сили и смелост да застанеш и да кажеш какъв си във същност. При което... Още от самото начало казах на хората, че съм гей, с идеята, че
аз не искам да заблуждавам никой. Винаги съм искал да съм максимално открит, ясен и прозрачен, така че да няма заблудени, да няма аз съм манипулирал някой и съм прикрил нещо толкова голямо за себе си. Исках да съм човека, който, когато аз бях на 16, да погледна и да си кажа, вау, значи аз съм гей, той е гей и той се справя добре и има някакъв шанс аз също да се справя добре. Когато бях на 16, единствените гей хора, които знаех, бяха Азис и Евгений Минчев. И двамата хората ги мразаха. И аз не исках да създам персонаж и визия за нещо, което хората негативно ще гледат. И дори до момента ми прави впечатление, че има част от гей обществото, което не разбира огромната работа, която съм постигнал за гей обществото. Защото преди 10 години нямаше позитивни гей персонажи и дори това, че сега се гримирам и че правя по-особени неща, идеята е да бутна границата малко по-встрани, така че нека аз да съм негативния гей персонаж, така че да има място за всички останали, че всичко останало е нормално. И беше трудно. Беше трудно много дълги години да малко и да преборя себе си и да започна да показвам малко по-искрена част от, от възгледите си за това, че да си гей не е нещо страшно, не е нещо лошо, не трябва хората да го приемат с притеснение. И това е било предимно работата ми. Да покажем, че всъщност никой не трябва да се чувства в опасност, в притеснение, в страх, в срам. Това не би трябвало да са мислите, които минават през който и да е. Аз като родител на дете гей мога да кажа, че самата смелост, която ти си събрал, за да можеш това нещо да го споделиш, да ми го кажеш, да ми се довериш. О, аз много се притеснявах. Знаех, че нещата ще са окей, но когато си от тази страна, в която си признаваш сексуалността, минават ти всичките сценарии в главата. Минават ти варианти как семейството ти се отказва от теб. Гонят те от вкъщи. Спира да комуникират с тебе. Защото много хора преживяват това. И аз, нали, познавам семейството си и знам, че нещата ще са окей. Но все пак това нещо ти минава през главата. Ти имаш някаква визия в главата, че най-страшното би могло да стане. Най-близките ти хора да те погледнат и да си кажат, вече не си с нас. И това да чувстваш, че не принадлежиш никъде, е отвратително. И се радвам, че нещата се развиха позитивно и ти реагира доста либерално, с разбиране и с много любов. И успя да ме успокоиш, когато бях много притеснен. Значи няма родител, който да не обича детето си. Според мен няма такъв родител. А надали има родител, който не желая най-доброто за детето си. Така че, независимо от то какво е, дали е гей, дали е... няма значение. Ти си обичаш детето си. И ако ти го обичаш, това, което трябва да направиш, е да го подкрепиш. Не трябва това нещо да го виждаш и да го смяташ за проблем. Не, ти просто трябва да си до него. Ти трябва да си с него. И всичкото това нещо е защото ти трябва да дадеш шанс, радост, обич, така както досега си го правил. Няма майка, която да не обича детето си. Няма майка, която да не иска най-хубавото за детето си. Да бъде щастливо, да бъде успяло, да може да се радва на живот. Най-хубавите ми моменти с тебе са били, когато сме се смяли до безкрай, когато до сълзи, независимо дори да най-дребните неща, но винаги сме били заедно. И когато усетя топлината, когато усетя
Просто това нещо раздира една майка. И това единственото, което я извисява и я прави още по-щастлива. А с това дава сила и кураж съответно и на самото, на детето си, на сина си, на дъщеря си или... Какви неща ти минаваха през главата, когато водехме разговора, в който аз се разкрих пред теб? Ами, съответно, в първия миг така не успях да реагирам доста адекватно на момента, но в следващите 5 минути казах: добре, така се чувстваш. Окей, такъв си. Добре. В първия момент аз не виждах в тебе ти да си гей, не си бил по-различен, не си бил някой, който да правиш някаква демонстрация с това си поведение, с този си начин на живот. Ти си беше едно нормално момче, по нищо човек отстрани не може да направи някаква разлика. Този е такъв или онзи е онакъв. И съответно това, което аз нали, казах: добре, това не значи... Ти беше притеснена за болести обаче. Беше притеснена за венерически болести, за хив, за спин, за хепатит. Не, в първия миг аз казах, нали, помислих си го сам. Казвам, най-вероятно, сигурно трябва да заведа на лекар. И след това си казвам: добре, защо? Между другото, не бях информирана, нали, да си призная честно. Не бях чела, не бях... Ма то как можеш и да четеш, как можеш да си подготвена за нещо, за което не знаеш? Защото то няма книга в България, която да е детето ми е гей и сега какво правим. Няма откъде да получиш информация от страната на родител. Как можеш да постъпиш така, че на детето ти да е най-добре? Как да си съпричастен, как да си в подкрепа, в любов, в разбиране, кога да дадеш свобода и кога да влезеш в положение. Просто няма никаква информация за родители. И аз те разбирам защо си била объркана тогава, защото все пак тогава, дори сега, трудно се говори за такива неща. Ами, определено вече след 10 години не е чак толкова трудно, въпреки че наистина има хора, които все още продължават да не го приемат за нещо нормално, въпреки че един човек, когато се разболе от рак, какво значи ние трябва да се откажем от този човек ли, нали? След като той ни е любим, след като той, това е нашия човек, дет се казва, нашия близък, нашия роднина, нашия познат. Естествено, че всеки е загрижен за ближния. Според мен е много жестоко, когато едно семейство може да приеме член на семейството, ако е престъпник, ако е изнасилвач, ако е причинил невероятно зло на някой, но ако просто признае за сексуалността си, тогава някои хора просто теглят чертата и някакво... Не може. Не можем да приемеме, не го разбираме и жестокото в случая е, че тоталната липса на апатия и на разбиране и на влизане в положението мен ме плаши. Това е, според мен, е липса на информация, но най-вече да, липса на любов. Ема когато липсва информация, можеш да добавиш някаква информация. Винаги можеш да питаш, винаги можеш да разбереш, винаги можеш да се постараеш, ако някой, за който те е грижа, да научиш повече, за да можеш да си информиран и да можеш да постъпваш и да реагираш малко по-адекватно. А много хора не искат да научат тази информация. И много често се случва това, че щом не разбираме нещо, значи не го харесваме. Да, много си прав. Тук си много прав. Така е. Но това е моето послание. Значи, обичайте децата си, независимо каквито и да са. Какво е било мнението ти за гаджетата, с които съм те запознавал?
Аз съм се запознала до момента с 4-5 от тях. Нещо от този сорт. Да. И винаги съм бил притеснен какво ще помислиш за тях, дали ще ги харесаш, дали няма ги харесаш. О, сега този, дали се е изложил пред тебе, дали другия не се. За мен е важното, че избора си го направил ти. Моя избор, значи това, което аз като родител, като майка, като страничен човек, като както искаш го приеми, това няма никакво значение. Моето мнение, важното е ти да си го харесал, ти да си го одобрил, на тебе да ти допада, на мене винаги ще ми допадне. Защото твоя избор, знам, че винаги е правилния. И разбира се, ти си човек, който не би допуснал, много си искрен, много си директен, няма да допуснеш нещо, което няма да ти допадне, а пък малко или много гордо като характер и аз по същия начин си. И двамата сме толкова луди македонки. Да. И двамата така с малко с размах постъпваме, но все пак нашите решения идват от добро място. И на двама ни. Да. Никога не сме искали да нараняваме чувството на никой. Да, защото в крайна сметка всеки един човек смята, че прави правилния избор, за каквото и да е било. И вече след това времето показва дали е така. Това е по отношение на връзките. Смяташ ли, че е било правилен избор това, че се разкрих не само пред теб, но и пред останалите? Всички определено. Определено. Значи един човек не може да живее в лъжа, защото за мене това, тази тайна, това криене, този театър, мисля, че това не е варианта и хората, които са в такова положение, в такава ситуация, добре би било да го споделят с най-близките си, с хората, които биха ги разбрали, разбира се, с тези, които на тези, които могат да кажат, да споделят дори малкото нещо, дори примерно абе, тази супа, да кажем, не ми харесва. Дори ето такива малки, дребни, елементарни неща, когато ти имаш наистина човек на среща, който да те чуе, който да те разбере, независимо, примерът беше много такъв елементарен, нали, в случая, който го дадох, но много е важно наистина на среща да имаш човек, който да те изслуша и да те разбере, разбира се. Иначе само самия коментар аз съм такъв или онакъв едва ли би помогнало на някого, за да може, но определено смятам, че всеки един човек трябва по някакъв начин да излее душата си. Не може да го задържаш и да го търпиш това нещо с години. Или има вариант, примерно, до който, да кажем, дечица, които са по-мънички, още нямат, примерно, 18 годишна възраст, в която да могат да взимат сами решения и са зависими от своите родители. Ако те сами преценят, че не е дошъл момента, може би всеки сам за себе си трябва да прецени, защото има родители, които наистина може би не биха го приели, но определено трябва да потърсят помощ, да потърсят вариант и да намерят начин да се освободят. Не може човек да бъде артист цял живот и не може това нещо да го таи в душата. Това е огромен товар, който се носи. И във времето, в което не исках да си признавам, беше много трудно. Защото аз не лъжах само себе си, аз лъжах и останалите около мен. И това тежи. Аз просто избрах за себе си, че не мога да живея в страх и в притеснение. Не исках да съм от хората, които
Мисля, ще си хвана приятелка, която ще лъжа, само за да мога да, нали, пред хората да, няма съмнения. А аз да правя това, онова в храстите. Просто нямам сърцето за такова нещо. Да лъжа който и да било и най-вече себе си. А, това е другото нещо, което ме връща назад в миналото. Дори като много, много малки в живота си, аз винаги с вас съм споделял единствено и само истината. Независимо колкото и малки да сте били, колкото и да ви се искало или не искало, харесвало или не харесвало, значи нещата съм ви ги казвала и споделяла такива, каквито са, защото доста мои приятелки казват, добре, как го възпита, как така постига, нали, резултат и така нататък, как те уважава толкова много, как въобще я има тази любов, това доверие и така нататък. И това, което аз единствено съм казвала и споделяла с тях, е, че един родител трябва да бъде честен към детето си. И може би и за трябва това... трябва на страната на детето. Да. И може би за това аз дори се гордея с това, което съм постигнала, че ти все пак намери смелостта, за да можеш това нещо да го кажеш, да го споделиш и да се знае. Не може, наистина ти самия казваш, че това е един огромен товар, който не трябва да го носи нито едно дете на плещите си. А това не е нещо, което ти го разбираш примерно на 40-50 години. Ти това нещо го имаш. Много малко, много малко. Още преди да знам какво е секс, знаех за сексуалната си ориентация. Бях наясно, че, нали, като погледна момчетата и като погледна момичетата, не бях толкова привлечен към момичетата. Независимо, че винаги съм намирал момичетата за много красиви и за привлекателни, но имаше нещо по-специално в момчетата. Може би както хетеро момчетата виждат момичетата, че са малко по-специални. Има нещо в тях, което ги влече. Винаги съм го знал за себе си. Не е било тайна за мен. А ти как реагира, когато твоите приятелки разбраха за мен? Значи, аз не съм го криела и съответно, естествено, че имаше така доста разногласия. Някои от тях го приеха, някои от тях не го приеха. Съответно, те също са родители, нали? Всеки един родител, който държи на детето си, би застанал на страната на детето си. С някои от тях дори се разделихме, тъй като те не го приеха за това за нормално. Но това мене не ме е притеснило и въобще грам. В крайна сметка за мен е важно щастието на сина ми. А мнението на хората, значи моите приятелки, приятели и така нататък, да ме приемат такава, каквато съм аз, а не каква е ориентацията на моят син. Защото все пак ние не правим всичко, което какво ще кажат съседите и какво ще кажат хората. Не би трябвало това да е водещата сила. Абсолютно. Не. Никога не съм се влияла от мнението на другите. Аз винаги съм имала мое собствено. Не случайно като лудата македонка.